Здравейте, аз съм Ивайло от Bit Motors. Ние сме фирма, която се занимава с внос на автомобили от Щатите, Канада и Европа. Вече над 5 години сме на пазара и имаме 1500 доставени коли, даже над това, и също толкова доволни клиенти. Повечето от нашите клиенти си харесват колите в нашия сайт bitmotors.bg. Вие може също да го разгледате. Той е напълно синхронизиран с няколко аукциона от целия свят, където може да намерите бъдещия ви автомобил. Също може да влезнете и в нашата Viber група, която е напълно безплатна. Може да я намерите в нашия сайт. Там всеки ден аз и моите менеджери предлагаме обявления, които са доста изгодни и могат да ви бъдат следващото попълнение. Идеята на този клип е да ви разкажа малко повече за това какво ще се прави в този канал, какво ще се снима. Ще снимаме всеки един автомобил, който е доставен за наш клиент и нашите, които ги продаваме и са налични. Общо взето ще може да разберете малко повече за това с какви щети си взимат хората автомобилите, защо предпочитат американския и канадския пазар повече, и смятам, че е много интересно. Също ще има доста влогчета, трипчета, които ще правим с яки топалки и така. Ще раздаваме газ, имаме тук едни козове, сега ще ви покажа малко. СРТ, нямам търпение да стане готово, взехме го с удар отпред, не е много сериозен, сега ще ви покажа. Общо взето много готино автомобилче, липсва фар, калник, броня, но нищо, вече частите са готови и скоро ще е готов и ще ви го покажем, ще направим едно много готино ревю, в което ще раздаваме и малко газ. Забравяме и ето този камион, който е с 6.2 компресор, и се чудим с нашите шефове кое ще е по-бързичко, Хелката или този камион. Нека да видим, когато станат готови. Благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало и очаквайте още много нови видеа, които ще са доста по-интересни. Може да последвате канала, за да не изпуснете, също и нашите социални мрежи, където качваме също доста интересни видеа всеки ден.